Братле, преместих цялото си крипто в Altcoins BG! Защо? Защото са българският сайт с най-добри цени, имат най-голямо разнообразие от криптовалути и поддържат директен депозит до най-голямата криптоборса в света! Ей, много яко! Дай линк да се регистрирам и аз! Яко е, братле! Това е криптоакаунта, който трябва да имаш в България! До сега Фергенът! След като Милица му подари отливка на мозъка си. Подарявам ти отливка на мозъка си! Виж колко е гладка! Една гънка няма! Той би шута и отиде да се целува с която му падне. През това време Габи и Мони се захапаха за джуките. Валерия също скочи срещу Мони. Не знам, що толкова много завиждат на дъщеря ни. През това време в градината Елена и Пам обсъждат всичко, дещо мърда. Габи е ужасна. Аз се чуда, Поли, как може да се смее на шегите й. Много ме разочарова. Дори не искам да ям на една маса с нея. Затова си взех храната тук. Мони успя да нокаутира двете и Ергена беше толкова впечатлен, че викна на Пейката да се поопозная. Разкажи ми за себе си. Не, ти ще ми разкажеш за себе си. За съжаление, тя не го допусна до роботизираното си сърце и той бе принуден да я изпрати. Най-накрая я изгони. Да, най-накрая. Да, изгони я. И тази година не му е лесно на Ергена. Хич не му е лесно на Ергена.